Здравейте хора, аз съм Маняка и днес ще рекламирам моят сервер. Тук с мен са едни мои приятели. Един се казва Магарос, другия се казва PvP Gameplay BG. Да, здравейте и се абонирайте за мене. Да, абонирайте се, много готини клипове снима, аз лично много му ги харесвам. И сега ще посетим един от ларповете, ето го Магарос. Ето го Warp Drop Party. Това е една нова технология за хвърляне на айтеми, автоматична е. Другия Warp екип. Гледай, чек, така трябва да го направим по друг начин. Така, Warp екипа още не е завършен. Все пак аз съм хостера, но преди бях с този скин, а сега съм с тоя. Не, т.е. ти си с тоя, който в момента ма влезе с един друг. Да. И как се правят тия скинчета, седите на едно място? Те са го променили, бе. Да. Warp event. Кой ми го щупи, бе? Магарос. Ти си лусер, ти си най-долу, ти си лусер. Ето го така е Warp event, изобщо никакви чистови няма, защото днеска го направихме и другия. Не, направо както се прави да падат таковите. Чакай. Warp. Я да видим къде отиват. Колко бавно падат. Ето тук е Warp PvP и яко главата на Herobrine е това и Warp. Айде ги съборим от света. Warp. Правила. Ето. Къде отиде Соника? Warp правила. Все още не е завършено. Някакъв нов влезе, хора. Кой? Да, някакъв нов влезе. Дето аз го извикам. Окей, значи другия Warp ще е Warp. И аз му... Warp Shop, но Warp Shop все още не е завършен. Ето, тук сме написали PvP Gameplay BG. Направо наричай Соник. Добре. Warp. Warp Survival. Ето го тук го прави Соник. Warp. Тук хората се размислят малко, аз почти целия сервер съм ти го правил. Warp XP, аз че на Warp XP. Аре бе, Warp. Ето го Warp XP. Тук Магарос ще го завърши, защото той е много готино строи. Само да кажа направо, мен много макеф как строи. И това беше, хора. Довиждане, коментирате, оценявайте и влезте в този сервер. Ще има IP в описанието. Той е на 1.7.2. Довиждане.